Малко след 19 часа, в петъчният 29 септември, 18-годишния Никола Райчев напада с нож пред жилищна кооперация в пазаджишкия квартал Запад, 21-годишният Ангел Здравков. Убиецът е нанесъл на жертвата две прободни рани. Едната рана е нанесена в бедрото отзад, а другата, фаталната, е нанесена отпред, разговорно казано, в слабините. Установен е след оперативно-издирвателни работа на полицейските органи, двете момчета бегло са се познавали. Не са били от един приятелски кръг и от една компания. Има между тях спречкване, което е прераснало в този инцидент, довел до фаталния край. Лицето е прекъснало образованието си и не е завършило. Кога? Моля? Кога е прекъснало? Последната година, която трябва да завърши, не е завършил. Така че към настоящия момент той не е учащ се, не е бил учащ се, но той се откъснал от тази среда, от училищната среда. Никола нямал регистрации за други престъпления. Преди две години обаче неговата приятелка е сигнализирала, че е била отвлечена. Образувано е досъдебно производство, извършена е проверка, образувано е досъдебно производство 22-а година. След разследване, поради липса на доказателства, делото е било прекратено, като в кориците на делото се са намирали данни за лека телесна повреда. На основание член 81 от НПК е дадена възможност на лицето да предяви граждански иск пред, да предяви по тъжба на пострадалия пред районен съд, да предяви своята претенция, но тъй като лицето не е предявило своята претенция, влязло е в сила постановлението за прекратяване. Семейството на Ангел не проумяват откъде и защо е тази жестокост към техния син. Ето го момчето, което ни напусна. Беше Ангел. Почти целият град го познава. Приятели имаше. Приятелки. Много хора, много хора. Ето това е детето ми, което никога няма да видя, нито съпругата ми. Живеем от среща там горе. Нито сестра му, нито бабите му, нито дядовците му. Никой няма да го види повече. Какви му бяха мечтите, да си издаде хубаво семейство. Да си работим, имахме прекрасен живот, бех начертал. Прекрасен. Обичаше да кара мотор, обичаше стотици работи. Много приятелчета имаше. Ходеха навсякъде заедно. Но вместо да отидем да му изберем апартаментни дни, ние му избрахме ковчег. Днес. Искам се обърна към хората, които управляват тази държава. Не може да се продължава така, хора. Не остана народ тук. Така гласувайте законите. Защо има на този убиец адвокат? Какво ще защитава? Той има стотици свидетели. Какво е станало? Значи той е убиец, той го е убил. Какво има да защитаваме? Има врати много в вашите закони. Не е това вариант. Тази агресия ли? Това са думи на моя кум и на неговия кръстник. Защо родители създават деца, които не могат да възпитат и да ги направят хора? Човек може би просто се ражда агресивно. Приятелите на Ангел също настояват за цялата строгост на закона. Загубихме много близък наш приятел, добър човек, който винаги беше усмихнат, позитивен. В него нямаше нито злоба, нито завист и едно от най-важните качества, които притежаваше, беше наистина добър приятел. Дано има отзвук всичкото това. Какъв отзвук очаквате? Присъда, която да отговаря на извършеното престъпление от момчето, за да има и той покой. Този Николай познавате ли го? Не. Не го познаваме, нямаме информация за него. Никак не се обясняваме. Никак не се обясняваме. Никой не заслужава такова нещо и според мен никой тук не може да си обясни защо се е случило това и няма как да се обясни. Разбрах, че Ангел е бил спокоен. Много спокоен, да. Много добър приятел на всички от нас. Абсолютно никога не е влизал в конфликти. Много добър, добър човек. С две думи, наистина добър човек. Не е правил лошо на никой.
в никакъв случай не заслужава такова нещо. С искане за справедливост и доживотен затвор, десетки пазарджикли се събраха в продължение на два дни на мястото, на което бе убит младия мъж. Близки, приятели, познати или просто възмутени от случилото се, запалиха свещ и поднесоха цветя. Всичките настояват за бърза и доживотна присъда на 18-годишния Никола Райчев. Лично съм тук за справедливост, защото това е младо, прекрасно момче, което познавам от доста години и най-вече съм за справедливост. Искам нещата да не останат просто така. Съпричастността към това семейство, съпричастността към болката на тия хора. Майка, това е голяма трагедия. На никой не мога да я пожелая и не бива така да се случва. Не бива да сме такива животни. Лошото е, че се заминават такива млади, амбициозни хора като Ангел. Твърде рано. Всичко това е отражение от цялата обстановка в държавата. Беззаконието. Няма закони. Това се вижда всеки ден по новините. Всеки ден стават убийства, стават катастрофи. Всеки божи ден война. Думата е просто война. Полиция и прокуратура продължава работата по изясняване на случилото се. На този етап срещу Никола е повдигнато обвинение за умишлено убийство. През утрешния ден от прокуратурата ще поискат и постоянна мярка задържане под стража. Според законодателството ни, 18-годишния Никола Райчев го грози затвор от 10 до 20 години.